Началото на 50-те години. Професията на актьора и за мъжете, и за жените е много различна от това, което е днес. Разбира се, театъра предполагаше своето вековно знание, своите традиции. Новото реалистично писане в киното обаче променяше тези правила. Клаудия Кардиналия прие почетното звание с голяма радост и широка усмивка. Призна, че това е добър повод да си припомни първите стъпки в киното. Като малка исках да стана изследователка, да опозная света, защото за мен беше много важно да се срещам с хората. Изведнъж станах на 16. Двама френски режисьори дойдоха в моето училище да оглеждат младежи за кино. Те се спряха на мен. Аз обаче бях дивача по това време и просто избягах. Тогава те отидоха при директорката на училището и тя им каза: "Не, Клод, както е истинското ми име, не говори с никого." Тя се обади на баща ми и той казал: "Защо не?" Така за първи път навлязох в света на киното, без да съм го искала. Първата ми роля беше в документалния филм "Златни